Тошко Йорданов, кандидат за депутат от Има такъв народ, е в нашото студио. Здравейте. Здравейте. Кой е най-големият ви опонент на тези избори? Ми, сглобката, най-общо казано. Те управляваха, те направиха неморално управление, те излъгаха избирателите, те излъгаха всички, излъгаха парламента. Така че сглобката и начинът, по който се сформира. Преди три години беше само ГЕРБ. Щяхте да ги изчегъртвате. Сега разширявате. Кого включвате в сглобката? Кои са другите формации? Вие ми задавате елементарен въпрос, на който трябва да знаете отговор. Кои бяха сглобката? Кой управлява? ППДБ с ГЕРБ и ДПС? Как може да ми зададете подобен въпрос? Задаваме го в контекста на изказванията и на вас, и на ваши колеги, които са насочени основно към продължаване промяната демократична България. Просто беше, кои са възглобката на госпожа Цанцова, извинявайте. Просто ми е любопитно, включвате ли ДПС или не включвате, защото официално бяха само продължаваме промяната демократична България и ГЕРБ, ако си спомняте. Ми да, но вие предполагам, че също си спомняте с кои гласове мина тоя кабинет на ППДБ, как Делян Певски, ако не се лъжи, Мустафа Карадайъ бяха хората демонстративно влезе да натиснат бутоните. Това беше как после подкрепа демонстрация на конституционната реформа. Да, добре, хубаво. Добре. Такъв беше аргумент. Добре, хубаво. Съгласявам с аргумента и железен. Предполагам, че цяла България вярва в това от сърцето си. Как после ДПС заедно с тях гласувах и минаха като валяк през всякакви предложение на опозицията, така че госпожа Цанцурова, сглобката са ППДБ, ГЕРБ и ДПС. И това беше изключително неморална сглобка. Сега със същите тези... Предполагам, че изясних въпрос. Да, благодаря ви. И естествено, че е разширено, защото ППДБ всъщност направиха повече порази от ГЕРБ. Няма някаква особена разлика между тях и ГЕРБ. Даже бих казал, че на моменти са по-зле от ГЕРБ. По начина, по който се отнася към обществените финанси и тяхното пренасочване към места, които са им изгодни. А сега ще искате ли изчегъртване на ППДБ, ако те са направили поразите, както се заричахте да правите с ГЕРБ? И те хората си, ние ГЕРБ си ги изчегъртахме, да ви кажа. Така ли? Да, точно така, защото когато казахме, че изчегъртаме ГЕРБ, Бойко Борисов беше министър-председател. След това, след появата на Има такъв народ, Бойко Борисов... От ГЕРБ сега твърдят, че пак ще е претендент и че е основното им лице. Те могат да твърдят всичко, но да видим дали ще стане министър-председател. Иначе всеки може да твърди всичко. Те и ППДБ твърдят, че са първа политическа сила от 6-7 избора, но сам пък не са. Освен това, те ще бъдат изчегъртани от българските избиратели. Тоест, вие казвате, защото... ППДБ ще се самоизчегъртат и ще ги доизчегъртат българските избиратели. И този процес е видим. Предполагаме за вас, не е толкова сложен за осмислене. Вие казвате, преди 3 години поставяте като задача номер 1 изчегъртването на ГЕРБ. Казвате, че сте реализирали. Защо обаче тогава от първа политическа сила преди 3 години станахте най-малката в последния парламент? И сега като станеме по-голямата, какво ще ми зададете ли въпрос? Как от първата станахте най-малката, сега се връщате към първата? Непременно ще ви го задам, само сега отговорете на този, който в момента ви пита. Поредният, как да кажа, същия ефект, вие може да се размените мястото с някои от ППДБ, които говорят това. Защото това е теза налагана от тях. Факт е, че ние сваляйки ППДБ и не правейки сглобка с ГЕРБ и ДПС както можехме, след цялата медийна атака върху нас се получи така, да, така е. Освен това се получи... Са ви виновни, така? Не, ами вижте сега, около ППДБ има един кръг от медии, те много лесно се проследяват. Мога да ви помогна журналистически, ако искате, да видите колко пари дава Америка за България, на кои фондации и в кои медии влизат тези пари. Така че това не е някаква много сложна връзка, която много се направи. Сред всички лъжи, които бяха изказани срещу нас, се получи това. Но година и половина по-късно, истината излиза наяве, хората я видяха. Това, което казаха за нас, се оказа абсолютно невярно във всеки един сектор. И в момента Има такъв народ и в входящи тенденции. Рано или късно ние ще си разменим местата с ППДБ отново. Ще разменим по пътя, те ще там, където има място в нищото. Ние ще се върнем там, където трябва да бъдем, защото за разлика от тях не лъжим. Най-много гласове обаче... Говорих ли ви на въпрос? Да, чуда се кога ще сложите точка. Не загубихте ли обаче най-много... Чакайте, ще сложа точка. Чакам ви доста търпеливо. Да, не е доста нетърпеливо, ме се опитате на прекъснати, но заповядай. Не загубихте ли най-много гласове обаче след като не успяхте да реализирате властта, която беше във ваши ръце? Бяхте и първа и втора политическа сила. Още един неточен въпрос от ваша страна. Предполагам, че знаете, че за да се направи правителство, трябва да имате 121 депутата.
Нали така? Казах, това и втора политическа сила. Така, не съм казал, първата че сте имали 120 депутата. Казах, имахте властта и бяхте първа политическа сила. Властта се има имахте със 121 депутата. Мандат имаха и други партии, които също нещо не направиха. Така че не ни казвайте... И понасят последствията. Ама всички партии, които са първи, втори или на които президента даде мандат като трета, имат мандат. Така че не може да кажете, вие имахте властта, защото ние властта нямахме. Ние имахме 67 депутата в най-добрието ни представяне на вторите избори, в които участвахме. С 67 депутата правителство не може да се направи. Ще ви помоля да си погледнете репортажите на BTV от преговорите, които водихме тогава заедно с Демократична България, формацията на Майя Манолова и БСП. Да си извадите репортажите, да видите общите брифинги, които давахме, на които ние казахме, че сме се разбрали как ще имаме съвместно правителство и как ще махаме Гешев, ще правим съдебна реформа, ще правим реформи в образованието. И след това имам си основания да знам кой разговор точно предизвика това между нас и Демократична България за едни пари по плана за възстановяване и устойчивост. След това Христо Иванов се появи с тази безкрайна глупост за дългата ръка на ДПС, но то се видя дългата ръка на ДПС, къде кого подпира, кого гали и кой върху кого е седнал в чийскот. Така че въпросът ви беше изключително неточен. Ако имахме 121 депутата тогава с подкрепата, търсихме подкрепата на Демократична България, на БСП и на Майя Манолова, щеше да има правителство. В оная ситуация, след техният публичен отказ, трябваше да направим какво? Да направим злобка с ДПС и ГЕРБ, точно когато ги свалихме. Че тогава хората с пълно право щяха да ни бият и щяхме да същите морални нещастници, които бяха ППДБ сега. Сега вие обаче не се ли засилвате към някаква форма на сглобка с тази идея за експертно правителство? Кого ще поканите на разговори или каква инициатива, към кого ще отправите това с тази идея с експертното правителство? Ако сме първа или втора политическа сила, ще поканим останалите политически партии. Ако не сме, ще трябва нас да ни поканят. Иначе ти това не е засилване към злобка. Вижте, ние имаме ясно изразена позиция и тя още от миналия парламент. Тоест от миналите парламентарни избори ясно заявяване не сме я променили. И пак и преповторете, за да се... Няма проблем, ще ви я преповторя, разбира се. Според нас, единственият вариант на правителство, който би могъл да получи по-голяма подкрепа и да бъде ефективно, експертно правителство, което да решава конкретни проблеми, които стоят пред страната, говоря конкретни, заявени предварително, заявени с срокове, заявени с стъпки. А не общо човешки приказки, каквито се нагледахме сега, зад които да се правят от една страна финансови далавери, от друга страна изключително глупави комплексарски промени, примерно в Конституцията, които вкараха страната в изключително забавна част в момента. Кой да ги излъчи тези експерти? Кои са политическите сили, които да излъчат експертите? Има експерти във всички политически сили. Ако стигнем до управленска програма, която да бъде изпълнявана от експерти, тя не трябва да е 6 листа, трябва да е достатъчно публична и всички вие ще знаете кое се прави като първо, второ, трето. Ама момент... И съответно подобна програма се изпълнява в отделен сектор от експерт. Не се изпълнява от политическо лице. Кои са политическите сили обаче, които да излъчат експертите? Тези, които влязат в парламент, те трябва да излъчат експерти. Тоест тези неморалните, които до сега управляваха, от тях очаквате да излъчат морални експерти, които да поемат ангажименти. От тях очакваме да излъчат експерти, както и ние, ако се постигне съгласие. В експертизата не се... Там се гледа експертиза. Неморалното идва при политически назначения. При експертни назначения, тъй като в държавната администрация има хора, които са от ГЕРБ, от ДПС, може би някъде от Има такъв народ, не знам, може би малко от Възраждане, вероятно. Те са там с експертизата си, с работа си, не с морала на тая или оная политическа сила. Морала на политическите сили се носи от политическите им решения и от техните лидери. Кой носи когато те си плюят на морала, тогава имаме неморални решения. А експертите, ако бъдат излъчени за реализация на конкретна програма. Да речем, ако вашата кола се развали и на вас ви трябва автомонтьор, няма значение от коя партия намирате. Дали човека, че в БСП, ДПС, Има такъв народ или в формацията на извънземните, няма никакво значение. Ако той е добър и ще ви свърши работа на колата и вие знаете за какво го пращате там. Ако обаче ви дойде неговият менеджер, който е виждал автомобилна картинка, но тъй като той е неговият началник, вие ще имате проблем. Ама ние вече чухме разкази за експерти. Калин Стоянов беше независим експерт. Оказа се, че бил номинация на ГЕРБ. Що питате мене за Калин Стоянов, като го лансираха ППДБ?
Това казвам, че има примери за това, че това с независимите експерти в един момент се оказва, всеки казва, той е твой експерт, не е нашия. Ма вижте, те здобиха, като цяло го злобиха това правителство лъжи, не като експерт. Там нямаше идея, че правят експертен кабинет. После почнаха си прехвърлят горещи картофи, че на някой нещо не му харесва. Много по-неморално беше да заявят, ние трябва да справим местните избори с наши МВР, получиха си МВР, след това не им хареса и тръгнаха да обясняват, че бил на ДПС. Тия въпроси към ППДБ, те са били в тия разговори, ние сме били зрители отстрани. Имаме само защо резултат. Вашия експертен кабинет да стане по-експертен от това, което вече гледаме? Ами защото ще представим експерти, които ще бъдат безспорни. Като Пламен Николов ли, господин Йорданов, който ви беше номинация и за премиер? Тогава не представяхме експертен кабинет. Той беше представен като наше предложение за министър-председател. Какъв, да, какъв му е проблема на Пламен Николов? Не, спомням си визитката и тогава как го представихте? Да, а какъв е проблема с Пламен Николов? Казвам, че има проблем. Пламен Николов беше добро предложение за министър-председател. Много по-добро от Бойко Борисов, да речеме. Или много по-добро предложение. Просто ви Денков. Питам, за да ми дадете. Не, мога да ви дам пример. Ето, да речем, в здравеопазването Силви Кирилов е прекрасен експерт. Да, Петър Илиев също. Петър Илиев е прекрасен експерт, да. И доколкото си спомням, всички приказки за него виснаха във въздух. Някой да го осъдил? Петър има ли решение, с което да е оправдан? А има ли съдебно решение, в което да е доказано на нещо? Вие се завирате за нещо, преди две години се опитвате да намерите Петър Илиев, искам поканете си го, питайте го, някой осъдил ли го? Не сме спирали да го каним, наистина няма информация на какъв етап. Разговора е за експертите знам, и доколко... Не е осъден. Ама не, и не преподава вече. Той вие... Напротив, преподава си в някакъв университет човек. Ама не е в университета, от който дойде. Ама защо питате мене, защо той не преподава някакъв университет? Питайте го него. Разговорът така не е иначе персонално не е за него, секунда, а за експертите. Вие заявявате ли, че той е плагиат? Не сме го заявявали ние. Мисля, че доцент Киселова го беше заявява. Доста ние тази дума не сме използвали. Доцент Киселова доказала ли, че е взето нещо от нейния труд? Нали знаете, че всичко това е процес? Ако аз съм автор на труд и твърдя, че някой е взел пасажи от моя труд, ще го усъя. Ако само твърдя, че някой е взел пасажи от моя труд, имайте сериозни съмнения към мене. Толкова е простичко. Не е сложно за осмислене. Наистина. Добре, това е, беше разговорът, пример в разговора експертите. Какви са те, кой носи отговорност за тях? Ако си представите, че партии, държавата които ги може излъчат, да бъде управлена. Ще носят отговорност за тях, разбира се. Това е ясно. Имате ли червени ние линии всеки случай, с някои? Ние ще предложим експерти, които са безспорни. И ще бъдат обсъдени с съответно. Вижте сега, ако не се прави експертен кабинет, не сте толкова, как да кажа, ненаясно. Политическите партии, които станат за определена програма с конкретни мерки, и ще предложат хора за изпълнението на тези мерки, те не могат да ги назначат така от само себе си. Така или иначе ще трябва да се постигне договореност и общо взето всички, които подкрепят програмата, ще се носят отговорността и за експертите, независимо дали са излъчени от тях или не. Ако този процес е публичен, че стигнем до там, да, ще имаме работещо правителство според нас, което реша конкретни проблеми, а не виртуални. Защото в здравеопазването или в образованието или в икономиката, проблемите представата са абсолютно конкретни. И си имат решение. И ако стигнем до общо съгласие, че това са решенията, ги заявим публично, вие няма да задавате въпроси в пространството, ще знаете какво сме казали, ще направим, дали сме го направили, какъв е резултат. Толкова за експертния кабинет. Добре, дайте на финала на разговора сме през един друг ваш голям приоритет, който беше мажоритарното гласуване. Отказахте се от тази идея заради липсата на мнозинство, което да я реализира. Ами вижте, то в парламента става с мнозинства. Точно така. Доколко обаче вашата политическа сила уважава мажоритарния вот, наистина, не само като заявка? Много странен въпрос. България, наистина, мажоритарни избори, които се провеждат в моменти, които ние уважаваме и смятаме, че са по, как да кажа, по-легитимни от останалите, са изборите за президент и за местна власт, за кметове. Другаде няма мажоритарни избори. В парламентарните избори няма мажоритарен вот. Напротив, има и през преференциите. Не, напротив, няма. Подкрепата за лицата, не, подачите напротив, на листи. Няма, преференциите не са мажоритарен вод. Подкрепяш някого персонално. Да, но това не е мажоритарен вод. Мажоритарен вод е когато има много кандидати да отиде този с най-много гласове, то 50 плюс на втори тур. В преференциите са форма на контролиран вод. Вие като журналисти трябва да го знаете. Трябва да знаете, че когато една корпоративна компания или купен вод в дадена махала,
се контролира през преференциите, гласува се за номер 105, да речем. И се броят. Извинявайте, аз се да ви отварям как се правят машинации в изборите, при положение се занимавате с това отдавна. Когато... Това не е преференциалният вод, не е мажоритарен вод. Разбрах тезата ви, обаче когато аз съм подкрепила водача на листа в лидерската битка от Има такъв народ Слави Трифонов, той ще отиде ли да ме представлява в парламента? Ако е мажоритарен вод, тогава всеки депутат не може да бъде сменен от някой друг най-малкото. Сега ще бъде сменен. В пропорционални изборите има водачите на листи, изпълняват в някаква степен политически ангажимент. И тогава политическата партия решава кой на място би свършил по-конкретна работа. Ако вотът е мажоритарен, това няма да го има. Тоест и на тези избори не се кандидатира да работи в парламента. На тези избори господин Трифонов е водач, който си е поел ангажимента, а отговор ще научите след изборите. Аз от негово име няма да ви отговарям, нищо отговоря. Не, на избирателите си. Те гласуват понякога за нашите избиратели, нямат проблем с това. Вие не се грижете за нашите избиратели. Добре, благодарим ви. Тошко Йорданов. От тях може да ме зададете кандидат на Има такъв народ. Гост тази сутрин продължаваме с Васил Терзиев.